21 градуса е температурата в Шумен в момента. В следобедните часове времето ще бъде слънчево, но в по-късните ще се заоблачи. Влажността на въздуха е 64%, атмосферното налягане е 1019 хектопаскала и ще се запази стабилно през деня. Вятърът ще е слаб с посока от северо-исток. Максимално очакваната температура за днес е 24 градуса.